Съдиите. Той си. 3, 2, 1, старт! За всички вас, аз ще коментирам какво се случва на полето. В дясната част, която виждате, отворите трябва да пускат своите роботи. Това е пазата. В пазата тя е с размер около 40 на 40 и само там има право да пипат роботи. От базата те го пускат. Той трябва да изпълни част от мисиите и евентуално пак да се върне на базата. Всяка мисия носи различни роботи. Докато роботите са в базата, учениците има право да ги пипат с ръце, без това да носи наказание. И в същото време могат да изкладат допълнителни приставки, които да изпълняват конкретните мисии. В движение ще се строят конкретните мисии и видим точно как се случва. Една от първите мисии, които ученици трябва да изпълнят, е да могат да преберат тази линейка, която виждате тук. Да могат да преберат ето тази линейка в ето тази зона от полето. До момента отгоре не са се справили. Това е мисия, която носи, ако не се лъжа, 20 точки. Целта е да може линейките по време на бедствия и аварии да стигат на правилните места. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Така изглежда първия рунд. Ще стане по-интересно, обещавам. Сега на съдиите ще им трябва около минута-две, за да определят какви са точките, да ги нанесат и да може